Здравейте, здравейте хора! Аз съм Дидо Ди и добре дошли в епизод на Тривиадор. Днеска съм заедно с Никича. Здрасти. И Физето. Хало, хало, здравейте. Линк е в описанието за тези, които не знаят. И нека започваме играта, викам аз. Що е? Нека започваме играта. Играем до последна кръв. Първия печели, другите двама са слабаци. Няма второ място. Втория, третия са слабаци. Това е сцената. Така, изтягане на базата. Що сте такива емотикони? Нямате ли си картинка? Не. Защото виж какво да правим. Гледаме сега картинката. Ще се досъже. Как да правя с така се досваме? Къде ще трябва, къде се досвате? На самото... Някоя емотиконка излеза. Искам лазна история. Аз се усмихвам, брат. Ама тук лоши работи. Чай сега, аз ще взема тук... А, два пъти, аз тракам, че Царево. Царево съм чул, че е най-могъща средец. Зона. Софета. А, сега само за вземя, така. Опа, тук го познах на късмет. Тук и аз късмет. Теректен късмет го знаех. Абсолютно. Не, кога чуеш сино, няма кой друг ден. Зеленият цвят съм аз, най-хубавият цвят след черното, така. Вземем това тук. Ой, можеш да направим много агресивна штунгвация обаче. Охо. Аз предвидих този виход. Вие това да са бъхтите и мен да не ма занимавате. Става да? Аз съм чуден край. Не, разбира се. А, така. Това го знам, а вие не. Да видим кой от тук е алкохолик истински. Опа, педето е малък. Педето е много малък. Това не е така. Не е така. Не. А чакай, как позата, бе? Обърнима! Бозата е, бозата е. Бе, оди ли си с камазите? Абсолютно облак е. Облака е точно, са на сон. Как глупости? И вътре е копър още повече задозва. Бе, това беше фейк. Ще им пиша на създателите на играта, че това е грешка в тяхната... Репорта се въпрос. Грешен въпрос. Тежка с камазвация. Да, завладейте територия. Кукеритикарикоза. Значи човек... А, отиде коня в раката. Айде! Ще рискувам тука. Е, естествено. Защо? Родопи. Защо в България? България е верен отгоре. Да. Национализма при нас е високо нивото. Опа, Никича стана последен. Много лошо за Никича. Аз викам дай сега. Това е много обвист, не мога го цъкна. Чуден край. Чудните... Искам си го този чуден край, бе. Значи три врътки ми трябва. Ще изберете територия. Мадърския конник! Кой е хранител на другия правилна? Много труден въпрос. Фак, мейт! Как ще се върнах? Аз не можа... Не, аз не можа да ги пършта всичките. Зелката е дели сестра, добре. Значи, прочетах първо, второ и трето и естествено. Да, зелката е дели сестра. Разбрахте го от Фидето. А Фидето яде всичко. Все ядно. Крайната такова е Карагьоза. Карагьоза е края на... Това е краля на хранителната верига. Много труден въпрос. Като са някакви дълги такива и са парики от мъщешко. Много добър бе, по математика ходех на Олимпиади едно време, като бях малък. Яна. Майтап, няма, имам такос, чай да се стъкна, обичам се стъквам, знаете. Имам диплом, не диплома. Баба, ти от Каракачан. Няма, имам, сериозно бе. Аз за територията, не че нещо. Чакай, че ще базикали тук, пък аз наистина имаме. Ами сега. Това е Easy Skins. Easy Skins не е за мен, това не го знаех, но тъпо аз по география съм много зле, признавам се. Конг звучи като... Индия. Индия. Incredible Индия. География, дедака, зле по география, завладяване. Нека се завладеем сега. Йоп. Първо сражение. Повече, right? Fuck me. Да. Бъй, как 2.80 сме от... Човек, една... Че беше по-бърз, това не е честно. Една десета лаос. Не беше честно. Много стабилно от пустиня там, бе. Да. Колко бяха? Не. Аз бърках. Кой не гледа от вярата? Браво. Аз не я гледах. Мислех, че един, ама отблязах с 0 за сега, че... GG. Ако направихме тук, последен ли съм? А, не съм последен. Бъй, последен съм. Край. Край, то началото не е важно. Не знаете. Край е важен. Това е загравка, не се бори. Да. Не, загравната се е загравяне. Айде, Никич.
за да честно, първата въртка не си избирам, никакъв компютър ще избере. Компютрото. А, да, това че... така ж... Меко нараздаеш. Корект... Ой! Ски коректен, така. Тя че почета кокаин. Кок... не можах да изчита въпроса. Лондон е. На късмет в детето за щастие. Не, не, не. Чувал съм. На чист късмет са. Да, nope. На чист късмет са за щастие. We shall see, кое е късмет. Сега, първо да разкараме този червения от тук, че... не е загрузява много обстановката. А какви са тия... Какви са тия въпроси, бе? Отде да го знам това, е? Да. Не го знам това. Имах щастието да карам ски там. Да. Къде да го знам? Никой не съм карал ски при живота си, Никич. Кажеш ма зареш на ски, брат. Айде, Никич. Айде, кога ти кажеш директно? Много ми се ходи на ски. И на едното и другото там. Дето къде е скейтборд, обаче на сняг. Забравях му намето. Ай, мама. Папа. Да, това трябва. Да. Бе, много зле тая игра, това трябва да се събудя малко. Няма го хема на тук да... Колко бяха? Факт, 4 ма естествено. А, сега тия въпрос това път, бе. Малко от моите тука. Някой ще вземе ли на някой замъка или няма такива работи. Гадилка ми се, гадилка ми се още. Аз ще като ме нападате мене, врачи. Той натрупа сумата и точки, трябва да спрем. Е, да. Гъла хафа. Съблек. Холи моле. Съблек люн, какво е това нещо, бе? Съблек люн. Няма някъде, де. По-тъпи въпроси, моля ми, дай играта. Играта е тук матрона. Кои хора? Кои хора принадлежат към севърняшките? Ой! Откъде да го знам, ме? Чичо, ме! Са тези въпроси, бе! Удри! Тривидора ни трогва много скамазно. Плюс Бедмен! Йоп! Направо ма се сипаха! А той тук, господин Файс, нещо много се развихри, а малко да го скъсна. Ой! Трудни въпрос, тъжка ком. Изи скинс. Айде. Поеми. Там може ли? Ясно. Бум! Да, бе, това знаеш ли го? Да. Той му се пал този въпрос, той 20 кое не мога да е цял ден играй. Не, аз съм 15. Аз съм, ама това преди 5 години. Айде, Никич. Да си говорим. Hey. А, това го знам. No. Но... Штоинг дня. Не знаете, е. Това го знам, това е много лесен. Естествено. Някакво друго да е. Аз го обичам, това е пересирене. О, перфектно. Тук е новец свят. А, през кога бе? Че мах това кое? Fuck me, mate! Как ще е 700-та година, бе? Това е 8 век, 8 век. Това е 8 век, бе, брато. Не е 7 век, е още, това е края на 7 век. Да, последната година. Аре, аз гаш ще давам такова отговор. В смисъл, аз не съм играл, вече забравях кога играх последно. Штоинг? Вие само ме нападате. Не прочетох, премалко започвай. Ей, за кой не дават такива въпроси? А, чекай, аз ли съм? Е, това 100% е киви. Чисто киви, направо го бъдеш с кората. Да, да го едеш с кората. Че, че не се усети кога ме нападаш. Тука... Ти ли тука директен такова... О, лелелелей. Е, върза му на Никича. Много, много. Почти като бе го оцелих тежко. Леко му върза. Аааа! Съм на второ място. Окей, ще бъдеш тежко преплескан. Аз трябва да правя така. Скамаз! Трябва да влезам. Скамазе. Има ли България тя отговора? Да. Има ли България тя отговора? Това е лесно, между другото. Би трябвало да е толкова. Почти 12. Доде. Мислех, че е такова. Е 0-0. Аре така. Добре. А от него знаеш това? Кой не е гротеско? Нали гротеско, на които да се подиграва? И по литература съм слаб, освен по такова с брат. God damn it. It's his turn now. Ама щом така ще играем? Защо мене е горе другия противник? Добре, давай после някакъв свестен въпрос. Давай, отде да го знам аз. Давай, отде да го знам, бе, ако да знам. Държавен вестник. Речка, ми не чета вестници от... Fuck my life. I give up.
Windows ли? Чакай, чакай. Feels good, man. Зачаках да се накъм от... Ай, тук първи съм. Притърих нула без да искам докато го пиша. Мен защитих се, feels good, man. На ръба, точно, точно на ръба. Еми, като че правим така, айде. Оле-ле, оле-ле, какво се случва? Какво се случва? Как ще ви чаряме, брат? Тялото олимпиадата тръгва от Гърция, братонка. Братонка, бутонка. Не прочете въпроса. Мисля, че... Мислех си за много умен. Аз не мога да ти отида на базата вече. Само едно имаш на игра, да. А, това е едно тъпо е. Какво правя сега? Удри! Давай, ти си. Така. Ама те да знам, че игра, бе! Не тия въпроси, бе! Калчук! Е, това е. Добре, че играе без камера, че тук ще я да види как фърлям работа. Как ли съм аз? Какво става? Хляб пъти? Ще го взема? Шумен. Много вървежен този шумен. Вяра в пакта природа. Вяра, давай поле, бе, политизъм! Пъй много съм зле днеска. Значи повече тук не играя вечерта игра. През дина съм по-умен, вечерта ми ги няма мозъчните клетки. Аз обаче мисля да си довърша делото, дидак. Ми, съдбата е жестока, брат. Съдбата е жестока. Гудмен. Гледай го с камаза, с камаза. Тук е, тук. Тук беше... дела. My turn! Тук бяхме, тук има, тук няма. Аз ще добера до там. Това е, това е Skins. Абе, де да го знам, бе? Тулбухи! Давай, знам. Тулбухи. Добре, че е варенското Мексико. Много. Ой! Само и много. Аааа, защитихме се. Ма виж, той едното е плюс 3, другото е минус 3. Да, ама по-бързо деданката отговори така. А, така. Скамази Ирен. Нека направим така. Що пак мен, бе? Скъм с територията. Има само един отговор. Да. Sony or Larivan. Който играе с лявата и дясната едновременно. Много добре. Прецаквация. Айде. Няма да го вземеш. Ще да знам голям. Вей, при Никич съм. Ей, са Никич. Никич! Айде, реди! Бе, защо не мога да взема замъка? На финала не можеш ли замъка? Не, само един път на игра. Давай, Мадара. Удри! Not good, mate. Най-малко. Това е лесно. Нима, бъйте. Внимай в картинката, брат. Едно, бе. Fuck my life. Fuck my life. Аааа, not good. Този Никич го нахранихме. Стана гигант. 3000. Аз между другото сигурно 700 точки направих. Да. Аз искам си довърша, обаче тук започна. Няма да я вземеш колата. Няма да го вземеш, знам го това. Примерно. Познах въпрос. Показвам. Вижте магиосник. Аз се защитих, не ми падна замъка, мисля, че съм достоен. Абсолютно. Никича ми чели този път, върна си титлата, Никича. Предния път аз се взех. Като всеки път. Предния път не унищожи, трябваше да се отсрама. Предния път много унищожих, между другото, и те бяха... Много грубо, много грубо не изкърти, така че трябваше. Много добра игра, момчета. Много добра игра. Ако искате, още пишете в коментарите и да, следващия път. Чао, чао! Чао! Чао!